Здравейте, уважаеми дами и господа. Извинявам се. Включих се преди да тръгна и сега малко докато тръгна ще бъде, така да се каже, първо да си включа фаровете. Така. Така. Е, да видим сега тук дали съм да мина тук. Една кола има тук, две. Или между тях смятам, че мога да мина. Мога. Показва се, че мога да мина. Така. Хайде. Здраве, да е. Хайде да се помолим на Бога да бъде благополучно моето пътуване. Аз се връщам, уважаеми дами и господа, от работа в град Раковски, гимназия, професионална гимназия Петър Парчевич, където днес имах доста часове. Сутринта съм дошъл, сега е 3 часа си тръгвам, който си мисли, че за учителите им е работата им е много проста, така и лесна. Доста се е объркал, че не е така. Имам освен да влизаш в часовете, има и доста други задължения учителя. Сега, разбира се, ето аз сега съм в 2 часа и нещо свърших, 5 минути. Затова имах 1 час консултации, стоях, чаках ученици да дойдат. Понякога идват, понякога не идват. Ето стана 3 часа, прибирам се. Реших пак да се включа, защото има много неща, които ме вълнуват. Сега, ако взема да разказвам впечатленията си от днешния ден, ще стане много дълго и вижда широко. От друга страна, как да ви кажа, тия неща, дето се случват в живота ни, те са доста важни. Чакайте да отворя тук. Хем ще ми влиза въздух, хем вие ще виждате по-автентична картина. Всъщност той е доста топло времето. Я чакайте, тук минават една майка с дете. А, така, няма да има изобщо стъкло, защото е доста топло. Така. И ще имате по-хубава картина. Тук панорамата, или как да кажа, местностите, през които минавам, ще виждате по-добре. Сега, уважаеми дами и господа, аз даже се замислих сега в този момент дали не е добре да го дам това клипче за начало на утрешното ми предаване. Изкуството да се живее. Общо взето около 30 минути ми е пътуването до Пловдив. И към него ще сложим още едно. Двете заедно да направят около... трябва точно час да бъде. Сега някой ще каже, абе, какви са тия работи? Предаване да водиш от колата. Може да се възприеме това като излишна самонадеяност от моя страна, че мога да си правя предаването. Тук една дама тръгна с колата си, но ме забеляза все пак. Аз минах по шосето. Тя тръгна назад. Има много легнали полицаи или спящи полицаи, за да карат шофьорите по-бавно. Доста съм изморен и съм доста и гладен, между нас казано. И сега, как да ви кажа,
от една страна е хубаво, според мен, ето в такава обстановка да си водя предаването, дали си съм в студиото, дали... Обаче, аз ще кажа, някой е ми добре да той не си е измислил тема, пък говори каквото му дойде на къла, по този начин не обижда нас, зрителите, пък е заед с каране и не може да мисли достатъчно, не е така? И това показва, че този Гранчаров е много станал самонадеян. Мисли се вероятно за много важен, за много интересен, щом без особена подготовка води предаванията си. Да, смахнах стъклото. Хим, че имате по-хубава видимост, обаче има и доста шум. И може да не ме чувате. И ето налага се да говоря по-силно. Дали да не взема да дигна пак прозорец. Защото все пак звука е по-важен, отколкото картината, нали така? Хайде сега ще вдигна, да видим. Я да видим. Все пак е май по-тихичко. Обаче на мен ще ми е пак топло. А малко да отворя шума, че си влиза, нали така? Тук какви хубави марули ми са се прияли, Боже, как ми се ядат марулки. Тук пък продават разсад домати. Уважаеми дами и господа, дето си стоите в домовете в този час. Утре ще се излъчи, петък. Към 4 часа и нещо. От това време в петъчен ден общо взето хората, които са на работа, не могат да гледат телевизия. И значи ще се стоят хора, които не ходят на работа. Общо взето пенсионери по това време гледат телевизия, ако изобщо гледат, защото така. Аз съм и изморен като капак на всичко. Това трябваше да започна с него и сега се питам дали изобщо това клипче да го продължа и дали да не го спра. Обаче какво да... Ето един стъркел пред мене. Еха, два са даже, семейно, двойка, щъркели. Сега ще измътат яйцата скоро и ще появят малки щъркелчета, които трябва да пораснат до есента, за да могат да заминат и те на юг. Това нещо е природата. Природата е велико нещо. Така. Има една госпожа, възрастна, с колело, се е разперила на пътя. Тук един трактор подема да върви. Изобщо кипи усилен труд в селските райони на около Пловдив. Ето тъкмо да видите, уважаеми дами и господа, ако не намирате особен смисъл в думите ми, поне да видите природата. А природата винаги е интересна и приятна за хората, които я обичат. А всички ние би трябвало да обичаме природата. Видя как ми стана топло. Пак ще отворя малко. То се е видяло, че ще има шум. Трябва да говоря. Ето, почнах да викам да по-високо да говоря. Тогава важното е да ме чувате. А пък едва ли ще кажа Бог знае какви мъдрости и премъдрости. Сега, уважаеми дами и господа, понеже утре е предизборна обстановка, нищо за политика не трябва да има и няма и да казвам. Обаче предостатъчно е това, че ще говоря за образование. И ще кажа някоя, бе, това Гранчаров само сега едно и също знае и едно и също си пае.
образованието, образование пък е тежко положение, пък е катастрофално, пък трябва да промени, пък няма кой да ги направи, пък няма воля, пък има страхове, пък тая демокрация в образованието, дали няма да доведе до... до какво ще доведе? До анархия. Дали нямаме анархията в момент? Я чакайте да видя тук. Леле, как съм гладен, дали да не си купа една пица да хапна. Тук правят доста хубави пици. Ще ми изчакате една-две минути, ама пък после, ако почне да дъвча, то се е, ще стане съвсем натурален този клип. Айде да се отбия тук. Айде, то се е. То пък няма. О, този път няма. Така. Чакай. А как се пък събраха толкова школи? Нататък ще намеря друга баничарница, ама то вече баничка по това време няма, бе, аз съм се заблудил. Боже! А пък и банички си само да ядеме. Те са вредни, бе. Уважаеми дами и господа, извиняйте, че набе. Ще изказах се спрямо вас. Това бе звучи много грозно. Ох. Тъй. Като е гладен човек, му се яде. А, тук имаше полицаи. Те са БГ, как се, БГ, дето за тия, за винетките. Аз трябва да видя дали не ми е изтекла винетката. Останам пък да ме глобят. Би трябвало да ме предупреждават на смартфона, когато изтече, наближи изтичането на винетката, ама нищо чудно и да не ме предупредят. Не помня кога, доста време мина. Ако е изтекло, да видиш какви хубави глоби ще ми сложат. Който един човек беше колко 60 глоби за едно и също нещо ли, беше също за тия събрани винетки. Това човек сам, пак си мисли за нещо, аз сега случая озвучавам. Някои от мислите си, а някои мисли пък идват, пък не са за пред хората. Примерно някои мисли идват и ги крием, нали? Това е нормално, човек не може всичко, което му мине по закон да го казва. Но това значи, че е лицемер, така? Че не... Да. Бях почнал за това, че предаването изкуството да се живее утре от 4 часа се нуждае от запис. Дали да не взема клипчета, не знам как се възприемат утре, да питам ли. Ще питам първата част. Първото ми предаване или на Агората е на живо. Дали да не питам хората, интересно, да. Дали да не ги питам? Боже, верно. Дали да не ги питам дали харесват подобни клипчета, дето ги правя в колата и анализирам разни теми, карайки кола. Дали да продължа така или пък ако им се виждат съвсем несериозни тези клипчета и безинтересни най-вече, дали да не взема да се откажа от тях. Това утре мога да ги попитам за родителите. Ето и сега питам, ако изобщо реша това клипче утре да го дам за предаването, изкуството да се живее.
цялата книга «Изкуството да се живее» със същото заглавие, която я озвучих и я направих аудиокнига. И от нея бих могъл да взема няколко клипчета и да ви ги предложа, уважаеми дами и господа. Пак се замислих, ето тук в момента карам с 80 и на едно място забелязах, че малко на завоя сякаш се разсеях, го взех завоя, но малко по-така недобре. Дали да не взема да преосмисля тези мои клипчета от колата, дали да ги продължа да ги правя или да се откажа от тях. Чуда се какво да правя. А ето пък сега се сетих, че трябва да ида. Гумите ми, задните, се нуждаят от подмяна. Трябва да взема пари и да ида да питам, даже сега без да съм взял пари, ще отида да попитам този човек, дето ми обеща да намери втора употреба гуми за задните колела на колата. Ако е намерил, защото нямаш. Боже, Боже, как ми се спи. Как съм се изморил от училището. Обсъждахме днес какви ли не въпроси. И най-важният въпрос, уважаеми дами и господа, аз казах ли преди малко? Аз бях в учителската стая с едни колежки, учителки там. И обсъждахме какви ли не нещата. Преди малко им казах за този въпрос. Защо изобщо ходя на училище? Въпрос, който измисли един ученик с моя помощ. Аз дадох инициативата и го запитах. Всъщност той го написа на дъската, обаче не възрази, аз като му диктувах някои неща. Въпросът беше този. Защо ходим на училище? Можем ли в 21 век да учим без помощта на учители? Следващото. Не е ли дошло времето училищната институция да загине или да умре? Сега не помня коя от двете думи. Да отпадне. Тоест да няма вече училища. Да учим без училища. Трябва ли нещо да се измисли друго? А не училище. Училището може да е остаряла институция. Сега църквата, примерно, е институция около вярата, но вярата в Бога обслужва. Но и църквата си загубила влиянието. Дали църквата, църковната общност, деноминация, както го наричат, има толкова много деноминации, дали вярващите не могат да си вярват в Бога и без да ходят на църква, без да принадлежат на някаква църковна общност. Все пак сме в модерни времена, дали не е дошло времето да се промени и това. Ако отпаднат и църквата, и училището, дали няма да е по-добре. След това те са явно аналогични, църквата и училището. Дали не са останки от едни много стари времена, когато е имало нужда и от училище, и от църква. В днешно време, ето, интернет ти дава възможност във всеки момент, където да се намираш, с едно-две цъквания, три, да намериш много информация по всеки въпрос, който те интересува. Тази информация, тези знания, така наречени, защо да ги запаметяваш. Какъв е смисълът да ги помниш? А ученето е
Всъщност то не е само запаметяване на някаква информация. Ученето е обучение. Именно да отсяваш една информация от друга, да търсиш необходимата информация, да осмисляш някаква информация, дали е подадения тема или подадения проблем. Да можеш да преценяш кое е важно, кое не е важно, кое се отнася към дадения проблем и кое не се отнася. Значи в интернет е цял океан от информация, обаче ти ако не умееш да боравиш с информация, да пресяваш, ето се казва, тонове пясък да отхвърляш, да намериш частички, да намериш частички злато, да е прешенки злато. Ето тия въпроси, около тях в някои часове, в някои курсове спорихме с учениците. Знаете ли какво ми е общото мнение? Така впечатление за тях. Аз им казах, че много ми интересува вашата позиция, вашето мнение. Повечето ученици ми казаха, че вярно е, че ние в училище, като ходим, не ни е много приятно. Да учим между четири стени, седнали на един стол до 7 часа, ни се вижда доста неприятна работа. А от друга страна, все пак нещичко научаваме в училище. Ако не ходим на училище, едва ли бихме научили толкова. Аз ги запитах, но може пък и повече да научите. Примерно едно момче ми каза, изненадващо за мен, че искал да стане учител. Викам, по какво да станеш учител? Искам да стана учител, казва по английски език. Ти владееш, викам, добре английския. Какво е долу? Добре. Ама ще уча още. Добре, викам, а как го научи английския? Ами, господине, имах много добра учителка по английски в основното училище. Викам, добре. А освен ти, колко други ученици научиха на сравнително добро ниво английски българин на тази добра учителка? Той ми казва, еми господине, честно да ви кажа, аз и още един друг ученик, а останалите почти нищо не научи. Значи викам, учителката ми е била толкова добра по английски, но само двама сте се възползвали от нейните компетентности и е успяла да научи само двама, останалите 20 колко, той казва 28 човека, не ги е научила на почти нищо. Значи каква е ефикасността от нейната работа? Те може да имат и другите някаква основа за учене на английски, обаче не са. И аз му казаха, не се ли страхуваш да ставаш учител в тия времена, виждаш в училищата масово учениците, не им се учи, мързи ги да учат, мързи ги да разговарят, да мислят, да спорят, да търсят истината. Да вика, не се плаша от това, господине, да се учител е хубава работа, според мен. И аз не пожелах да го разубеждавам повече. Но казаха, ами ако отпаднат училищата, да каза, винаги ще има нужда от учители. Да? Това е много интересно, че доста ученици ми казаха, господине, училищата дори да отпаднат, има нужда от учители. Учителите са нужни, а училищата не толкова. А пък излиза, вижте сега колко е интересно. Училищата, институцията, в която работят учителите, не са нужни, а учителите са нужни. Какво излиза? Че училищната институция, нейната организация е анахронична. И учениците това нещо го просто старява, да е моде. И учениците това нещо го разбират доста добре. Аз ги питах, абе, добре, вие умеете ли да боравите с компютър, да работите?
да инсталирате компютър, разните програми там да ги ползвате. Като умеем. Кой ви научи, бе? В училище научихте компютъра, казват, не, не, ние сами се научихме. Е, някои приятели ми са ми показвали това онова и благодарение на тях сме се научили. Е, ми, добре да е толкова важно нещо за съвременния човек да ползва компютъра. Вие сте го научили благодарение на приятели и най-вече на самите себе си. Значи, ние сами може да се учим. Самообучението, самообразованието не е ли по-хубаво от това някой друг да те учи и специално да ходиш на училище, специална институция, където да те обучава на едно или друго нещо. И се оказва, ето по тези въпроси водихме доста, доста хубави разговори днеска. Да не говорим пък в един друг клас, какъв хубав разговор е. Темата ми е изкуството да се живее. Днеска чудесен разговор. Даже учениците, да ви кажа общо взето, сега една част от учениците, аз съм успял до някъде да ги предразположа и идват с желание в часовете по философия. Учат. Т.е. идват с желание и ми е приятно да водим разговори по важни теми, дискусии. Аз много често ги питам те да поставят въпроси, които са ги заинтересували във връзка с това, което миналия път сме говорили. Много често те поставят хубави въпроси. Ето днеска стигнахме до един... Аз написах. Първо им предложих те да ме питат нещо, ако викам, ако сте се заинтересували за нещо. Връзка с това, което сме обсъждали миналия път. А ние говорихме за происход на света, за възникването на живота, за происход на човека, откъде сме се вземи ние човеците и така нататък. Обсъждахме ги тези неща и викам някакви въпроси около тия теми да сте се, да се появили. Те мълчаха и общо взето си държат смартфоните. Аз не предпочитам да не командвам аз. Приберете си смартфоните. Надявам се те сами да се сетят, да почувстват известно неудобство. И както и дете си гледаха смартфоните, аз това време викам, хайде, докато аз да напиша се пак. Питам, викам, ако кажете хубав въпрос, ще поставя отлична оценка на ония, който хубаво, добре формулиран, сполучлив въпрос, интересен въпрос, който е добра основа за разговор, за хубав разговор. Викам, имате ли предложение? Не, мълчаха. Тогава аз се рекох, чакайте, тогава аз ще предложа, но моите въпроси може да не са толкова хубави. И написах 7 въпроса, един от тях, и след това им казвам, ето, това са пак моите въпроси. Аз ги свързвам с теми по учебника и по програмата. Няма начин. Трябва да не, защото пък ще ме обвинят, че нарушавам програмите. Аз съм, нали, по тази причина бях уволнен от мутрокомунистическите калинки, властващи калинки в образованието. Така. Хайде тук. Така, ох, слабо. Ох, момент само да си малко вдъхна. Благодаря ти, Господи, че пристигнах благополучно. Ох, цяло изпитание да се пътува в наши времена. Така, слънцето оттам се покаже и се ми засвети камерата. Тук са 29 минути. Еми това, исках само това да ви кажа. Значи, една ученичка прочете
един въпрос и вика, може ли господине да каже какво мисля? То беше около сътворяване на света. Бог ли е сътворил света или света е възникнал по естествен начин, неизвестно как и прочее. И тя вика, господине, Бог е сътворил. Оттам се усмихна един младеж и казва, господине, аз не вярвам в Бога и смятам, че света е възникнал не от Бога. И така нататък, обаче в един момент стигнахме до един въпрос. И аз ги запитах ученици, абе, ако ви някой запита, примерно така, Бог създаде света, добре, твърдите така, но, а кой създаде Бог? Той е въпрос, или как е възникнал Бог, откъде се е взел Бог, кой е сътворил Бог, Бог е сътворил света, а някой пък сътворил ли е самия Бог? И ученици викам, ако някой ми каже какво мисли по този въпрос и каже убедителни неща, тогава аз ще му поставя най-висока оценка. И учениците се замислиха и почнаха. Обаче едно момиче казва, Бог е в началото, Бог е всичко и така нататък. Тя викам, много сте близо до отговора. И накрая те викат, господине, кажете го вие де. Викам, ама който се сети, ако искате да ви го оставя за другия път, да помислите повече, обаче искам да ми кажете, как ви звучи този въпрос, а кой създаде Бог? И те мълчат и викат, почнах в един момент да настоят аз да им отговоря. Викам, и кажете вие тогава. И аз тогава им казвам, викам на ученици, мисля, че вие може да се справите и сами. Обаче, самия въпрос, кой създаде Бог, не е ли един твърде глупав въпрос, защото Бог по идея е вечно съществуващ. Как да питаш кой създаде вечно съществуващия Бог? И не е ли тъп този въпрос? И те тогава се усетиха, нали? Обаче пък възниква въпроса, добре, де, ами как така вечно съществуваш? Ние не можем да си представим какво е това вечно съществуване, защото ние живеем в този свят, в който всичко е временно, всичко тече, ражда се, расте, умира, изчезва и прочее, дори камъните ги руши. Вятъра, дъжда, слънчевия пек, топлината и така нататък. И се превръщат в пясък, камъните дори. Тъй твърдите камъни. Всичко ще се превърне един ден в пясък, може би. Питам ги тия неща. И че не може да осмислим самото понятие за вечност. Аз имам и книга за преследване на времето и там съм говорил не само за времето, но и за вечността. Доста интересни разговори стават понякога. Цялата работа е да има настроение. Благодаря ви, уважаеми дами и господа. Дано не ви звучи толкова прекомерно, как да кажа, самонадеяно от моя страна, че правят тези клипчета и ги предлагам за предаване. Не, че смятам, че съм казал Бог знае какво. Говоря пределно честно. Виждате, импулсивно. Импровизирам. Нямам специален план. Обаче пък това е именно свободата. Изкуството да се живее би трябвало да знаем най-вече това, че свободата е винаги благодатна. И не бива да се отказваме от нея, ей така, неизвестно за какво. Всичко добро, благодаря ви за вниманието, до нови срещи и бъдете здрави!